Здравейте, географи! Днес ще ви представя 10 интересни факта. Император Веспасиан започва строителството на Колизеума в Рим около 70-72 година след Христа. Строежът е завършен при наследника му, неговия син Тит. Географският център на България се намира в местността Озана, която е част от Габровска област. Освен човека и някои примати имат уникални отпечатъци – горили, шимпанзета, а извън приматите коалите. Александър Селкърк е шотландски мореплавател. Прекарва 4 години и 4 месеца на безлюден остров. Историята му вдъхновява Даниел Дефо, който по-късно пише Робинзон Крузо. Voyager 1 е най-отдалеченият предмет от Земята. Днес той е на 169 астрономически единици разстояние. Краставицата е 96% вода. Други плодове и зеленчуци, които съдържат голям процент вода, са маруля, тиквички, домати. Българската антарктическа база на остров Ливингстън на Антарктида се нарича Свети Климент Охридски. Основана е през 1988 година. Алфред Нобел е изобретил динамита. Оставя огромното си състояние за учредяването на Нобеловите награди. Първият английски отбор, който печели купата на европейските шампиони, е Манчестър Юнайтед. Побеждават Бенфика с 4-1 след продължение. Най-високата църква в света е в град Улм. Нарича се Улм Минстер. Висока е 161,5 метра. Географи. Ако фактите са ви харесали, не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!